Съботата преди Великден празнуваме първия от трите големи празници, свързани с чудото на Възкресението – Лазаров ден. Православната църква посвещава този ден на Лазар, когото Исус Христос възкресил на четвъртия ден след погребението му. Според писанията, Лазар живял още 30 години в строг пост и бил провъзгласен за първи епископ на град Китион на остров Кипър. В народните представи Лазар заповядва на горите и шумаците, спрадва се че дърветата, прави ниви за уране, отвоюва пространства за човека от хаотичния свят, като по този начин създава ред. Той е олицетворение на границата между земния и отвъдния свят. Затова Лазаров ден е денят на нивите, пазбищата и горите. В народната традиция днешният ден е свързан с обичая лазаруване. В него участват само девойки от 10 до 17 години. Пременени в невестински носии и закичени звенци, лазарките на групи обикалят домовете и пеят празнични песни за плодородие и берекет. Стопанката ги дарява с яйца и пари. Отчупва им питка с мед, за да има добра реколта. Лазарките обикалят засетите ниви, където също изпълняват песен по желание. След като обходят селото, те отиват на площада и там изиграват ритуалното си отключено хоро, наречено боенец и характерно за източна България. В някои райони се прави надпяване на пръстени. Денят преди Лазаров ден в общо менче момите пускат пръстен, гривна или китка. Менчето стои през нощта под цъфнал трендафил. Предварително избрана мома вади един след друг пръстените и нарича за какъв момък ще се омъжи притежателката му. Поред народното схващане, само мома, която е лазарувала, може да очаква сватове и да се омъжи. Вярва се, че девойката, която не е лазарувала, ще бъде отвлечена от змей. На Лазаров ден празнуват всички с имената Лазар, Лазарина и техните производни. Честит празник!